another. Тук е момента да изпълня едно приятно задължение и да обявя връчването на статуетката Златния торфей на Българската национална телевизия за сътрудничеството при организацията и отразяването на фестивала през годините. Наградата ще получи режисьорката Ласка Минчева, която 24 години е работила за телевизионната реализация на международния фестивал Златния торфей. Статуетката ще поднесе госпожа Даряна Генова, директор на фестивала. Лили Иванова, дамата на българската страда. Даряна Генова и Ласка Минчева. Една заслужена награда за Българската национална телевизия.